Извинявам се за това прекъсване, нещо спря да записва. Добре, даже имаме и квестове излезнали. Оле, вие видя... Помните ли колко квестове имах? Ми ги даде всичките. Оле, мале. Добре. Почваме с колета. Нямам просто търпение. Винаги герой, човек. Много съм радостен, че я взех. Гледайте, сега ще ги напомня всички. Аксната вече. Много хора мислят, че лед за слаба, но... Много отказваме се струва. Добре, и сега имам 4 гаджета, не 2. Не, това е как заради Full Power-а. Така. И булките на... Изи. Аз докато се правя с птиците, те са 3 броулери останали. Окей. Мале, ура, ако това не го знам. Елементарно. Добре. Колет си е тука. Любимата колет. Ако стоите и този бутон тук, който ми мърда, какво прави, то всеки път го има, ами малко променя нещата. Доста забавно. Е така да играя. Така и малко трудно. Забавно и си само да не го натисна. Нещо от телефона фабрично и не мога да го изключа. Имаме такова тели! Whoa, whoa, whoa. Гаджетите хора. Даже без гаджето се прави. Добре. Сега един джем граб. Не знам как обаче ще печеля. Том съм с колет. Пък взема ли хайперчарго? Няма пика шансове. Дабл кил. Нечто умирам. Чакай. Гаджет кил. Така. Оле, мале. Това беше доста близко. Не разбрах. Моите ги задна нищо.
и също и друга. Тя колета е... Така... Време е за малко покупки. Ама не тук. Шоп. Имам 108 джема. Я да видя... Добре, тях тя. С по-тапли съм. Да. Така. Не ми дава да... Какво се случи? Окей. Играта ми малко крашна, но няма проблем. Ще се върнем. Так, шоп. Така. Идвам тук на колет. Така. Мога да купя теб. Мога да и купя такова. Сега. Искам да видя кой от двата скина ще си купя един от двата. Добре. Харесва ми. Това се очаква от колет. Але те чакаме кой да играе колет. Олеле! Този скин е брутален. О, не. Добре. Ой, без контрол. Найс. Така е по-добре. Сейф. Окей. Излизаме. И сега. Първият скин доста ми хареса. Сега ще видим втория скин как е. Чакай. Трябва да съм честен. Сега. Добре, сега. Вие 2000 с гаджет 2400. Другия малко повече ми впечатли. Трябва да съм честен. Силвър гол. Айде. На колет скина. Така, слагам те. Така, купувам и тебе. Сега... Другото, което искам да направя е... Джеси. Искам да и купя това. Така. И... Where will I put my friend? Time to get constructive! Build and brawl! Друго, какво да си купя? Не. Искам да си купя малко... Какво е това? Нови.
Защото не ми го дават. На Джеси само скин неща. Искам сега. То всичко ли е... Всичко е 1000 блинк. Нямам толкова какво са серии. Rare skin. Rare скиновете струват 1000 такова. Я на Спайка някакъв скин да вземем. Маска за 29. Това няма да го бъде. Така ще направим. Имаме вече и на Спайк. Окей, сега. Какво купихме? На Джеси купихме нещо. Не знам. Тук не. Да, купихме и спрея. Сега нямам никой от тези, нали? Да. Добре. Сега идва ред на тебе. На спрейове няма ли никой от твоите? Няма. Добре. Нещо да ти взехме. Не. Добре, дано на влеза нещо взехме. Да. И ето това. Имаме и спрея вече. Нещата са доста окей. Дори не слагам тук. Така. Добре. Сега. Искам да направя една игра с... с тебе. Не стара, окей. Стара ще играем. Свой патара. Джем, брат. Такова. А сега на спарат ли ще си правим? Добре. Всъщност е така. Сега съм тик. What? Имам вече и хайпера. Вече съм опасна работа с него. Какво съм? Пак съм. Окей, тази пътка ще съм тик. Ай, как е подърка. Че не искаш да изпълзе? Не. Добре, това май ще се загуби. Наполовина ми е зареден хайпера. Оп. Така. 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 Не, Гледай. Да не се тревожи за бото ми за себе. Така. Имаме вече и хайпер. Не! Взимай джемовете, бързо! Взимай джемовете, наша! Добре. Не, как ще си мисля голямата бомба? Добре. 6 на 9 е. Трябва да го купваме да взимат повече. Бам. Повече от един. Даже един няма право да взимат, иначе губим. Така. Доста е напрегнато. Не трябва да има. Така. Дай ми това. Добре, взех си джемовете, не ми трябва повече нищо. Да. Не.
За малко да умра точно накрая. И сега ми тъпа. Добре, този скин е много як. Окей, добре. Сега ще пусна и още една последна игричка. Знаеш, има нокаут. Това карта перфектно. Нали знаете, че скоро идва още един мегапикс. Там ще са само нокаути. Сега вече имам още двама макснати. Един от които е с хайпер, а на колете и събирам. И тези с скинове, така че... Ей, как се не знам. Даже не знам. Ей, сега. Леко. Добре, хора, това вече днес да качвам, че то доста станаха. И да, това беше от мене. Ако ви е харесало, наистина абонирайте се, ставите лайк на видеята и до следващия път.